Здравейте на всички, аз съм Стан. Аз съм Стефи. И добре дошли в нашия подкаст. Неделно се завръщаме с нов епизод, посветен на Най-приятното и най-хубавото шоу за гледане и подигравка в родния ефир – Ергената. Ще коментираме Ергена, участничките и на края на видеото. Аз ти предлагам, всъщност, не знам дали съм ти го казала. Да направим залог, кой ще спечели? Кой ще спечели? Аз не знам дали още мога да кажа в този етап. Трябваше да изгледаме една-две серии, така да ги видим, когато не са пияни, не са с рокли. Да, и не са на коктейл. Да. Как и не се са си държат. опънали косата по най-нелепия начин, да ви се виждат всичките недостатъци в лицето. Много лъщат те момичета, но Да. това е или защото носят много SPF, или фондютене и месияен, Нямаше ли или кой да много ги се попие? притесняват. Давай да ги почваме. Да ги почваме, а? Да. Аз съм Окей. се облякал така тематично Виждам. с една роза съм Тя тази Да. роза си е тук от миналия път. Аз не съм с бална рокля, обаче. Трябваше, тук имаш две. Имам, да. Няма нищо. Някой друг път. Ергена този път, какво да кажа? За мен за Алек. сега фаворит си ми остава Евгений, втория Ерген. Да. Той така някакси най-земен ми изглежда. Алек приказлив е, ама има неща, които така ме стъписват. Изглежда интелигентно момчето. Не ми прави някакво лошо впечатление от първите епизоди. Не ми прави лошо впечатление за сега, но имаше слухове, че той е влязал вътре в шоуто, за да си прави пиар на бизнеса. Те Което половината няма участници лошо. са вътре да стават инфлуенсъри. Да, ама те нали са с така идеята, че влизат в предаването, за да срещнат любовта. Той с това. Да. Не знам Ще видим. Не знам, но... малко... Не знам, стори ми се... Може би беше притеснен при идването на момичетата. Имаше някакви много странни физиономии в някакви ситуации. Не знам дали ти направи впечатление, но аз го отдавам. Да го отдадем на притеснението. Ще продължим да те коментираме, Алек. Не се притеснявай. Според мен такъв му е маниера просто на момчето. Може би така се смее. Може, да. Аз някой път, като се смея, грухта. И аз. Малко така истерично се смее, на неща, които не са забавни. Те повечето жени вътре, дето влезнаха, трябва да се чудиш доста, за да им се смееш. Трябва да си с много широко. Сега ще минем при всяка. Да, ще минем. Аз с изключително така внимание гледах всичките участнички, но имаме предвид всички, че това е просто предаване и освен това има продуценти, редактори, които напъсват историята така да стане, че да е интересно, да има конфликти, да има персонажи, различни сюжетни линии. Те вътре са си взели момичета, които да отговарят на психологически портрети. Да, и също така да бъде забавно, защото видяхме още в първата серия имаше сблъсък на характери, на поведение, коя била смешна, коя се е излагала. Сега ще ги изкоментираме всички. Да почваме. Айде. Отворила съм си инстаграма на Ергена, за да се присещам коя след коя беше. Така. Екатерина е първата. Тя е много красива според мен. Много нежно момиче, много обрано. Поведението й беше на ниво. Леко така романтична нотка имаше с тези писма, които даде писмо на Ергена. Даде му писмо. То не беше много оригинално. Тя му го и прочете, ако е прочела цялото писмо. На мен също ми се стори много така лека мистика има в нея. А според тебе това с тези писма не се ли опитва малко като от предишния сезон, защото Валерия и Евгений си пишеха писма, но за сега не съм видял някой, който да пише така като Елена. Тя беше много оригинална. Елена, много умна. Тя си има дар, слово Елена. Да. Това, което на мен ми направи впечатление в Екатерина, всъщност е, че тя е красива, сладка, женствена, обаче ми се стори плаха. На мен ми хареса. Беше по-скромна, по-свита. Аз не харесвам такива много гръмки, като онази с сливата, която след това. Ще стигнем и до нея. Коментираме и нея. Добре, толкова за Екатерина. Според мен тя ще бъде водещ персонаж. Мислиш ако не е толкова плаха, според мен той ще остане. Тя е една от най-естествено красивите момичета. Аз не видях толкова естествено друго момиче, което да се е запазил. Може би следващата Габи, тази пожарникарката. Шланга, дето го разтъкваше. Шланга, да. Габи
ми прилича, че е объркала предаването. Тя е за по-най. Тя ми е много детска, много такава невинна. Чиста, даже не си представям, че отива да си търси гадже. На мен тя ми е много Ама защо в това предаване детска. трябва да бъдат някакви Не, тя е супер. Обаче просто не я виждам сред тези хиени. Да, мисля, че... Изглежда ми като момиче, което е за друго предаване. Ами да, ама пък тя е с желязна психика на база на това, което работи, така че според мен ще издържи. И може и накрая да се окаже победителката. Много е сладка. Жизнерадостна. Да. Просто много приятна енергия. Нетипична като другите кифли там, които върват на забавен кадан с нянките отпред и всичкото. Следващата. Валерия. Тя между другото, знаеш ли какво? Ма тя ми попадна в TikTok същия ден, когато беше премиерата на Ергена. Мисля, че гримьор я беше качил като някаква трансформация. Много красиво момиче. Много. Има едно такова котишко при нея. Според мен тя ще се бори много за Ергена. Поне такъв вайб ми даде. Прекалено нахъсана ми се стори. Много силна визитка. Много красиво момиче. Нестандартна красота има. Може и да го отблъсне. Да, точно с това. Ама всъщност тя каза, че е имала след травмите, които е преживяла, имала и социална фобия, което е така доста сериозно състояние и цялата тази намаханост много не ми се връзва. Или е някаква маска, или го играе намахана. Механизъм. Според мен тя ще покаже друг образ от този, който видяхме в първата среща, що си личеше как трепереше. Тя ми е много интересна. Катерина и Валерия в последния епизод се видя от следващия някакви кадри, че коментират останалите момичета, какво мислят за тях. Интересно ще бъде. Мисля, че този сезон ще бъде много, много, много интересно. Тази Валерия няма да пуска кокала. Тя като захапе, поне така изглежда. Така ви дава. Памела. Барбара! Не, Памела. Барбара. Памела. Беби. Няма там да гледаш. Не са Памела, Барбара е. Памела е. Тук сега има някаква конспирация, че Памела и Габриела, следващата участничка, са сестри, защото били с еднакви фамилии. Те си и приличат. Но и си приличат, ама никъде не ги обявих като сестри. Тази Памела на мен ми е много сладка. Много е забавна, много е квърки. Нали, тя е така една направена мадама. Една слаба, нали, тук всичко устни, така всичко направено като кифла. Обаче като говори, слушаш как е една такава много естествена квърки е. Леко шантава. Леко е шантава и на мен ще ми е много забавна да я гледам. Изглежда интелигентна всъщност. И плаха. Според мен при всички имаше притеснение. То няма как. Да. Извинявай, колко часа са стояли там отвънка, ги е брулил този вятър. Първо ми е било топло, после ми е било студено и на всичкото отгоре те си мислили, че първият транш е това. А след това имаше и още. Не, според мен не са предполагали, че само там 10-12 момичета ще бъдат. Това предаване трябва... Цели 26 момичета се борят за сърцето на Алек. Да. Ако за теб се борят 26 момичета, как ще се чувстваш? Много хубаво. Ама аз няма да мога да бъда толкова политкоректен като него. Да. То ще има резачка още първата вечер. Да. Ти ще ги изгониш от предаването аз ще ги направя, си направо. говорят сами. Ако не бях във връзка, бих отишъл в такова предаване. Щях да им направя рейтинга. Да, обаче ти не можеш да ги изгониш на първия ден. Аз ще ги направя си барат. Аз ще им вкарам интрига да се изпобият там. Ще ги накараш да се откажат сами. Те си нямат представа, да. Добре, а за Габи тук, за Габриела? Ловкинята, много амбициозно момиче, такова целеустремено, с спортен дух, много неприятна съдба, че е получила такава алергия от хора в басейните и това е попречило да преследва мечтата си и да се занимава с спорта. Това за един спортист само мога да си представям колко е болезнено. Да. Всъщност. И според мен изглежда жена, която е зряла за възрастта си, защото тя е малка. Изглеждаме като човек, който поема отговорности. Не знам дали ще се хареса на... Някакси не ги виждам двамата. С сестрата, дето и казваме, че е сестра, повече ми се вижда, ама това са моите някакви, да. Малко дава ми вайб на Зодия Дева. Не знам защо. Малко на Овен да ти кажа.
такава конкурентна е, спортистка е. Да, но изглежда ми, че е много подредена. Що не им пишат зодиите? Такъв вайб ми дава. Ако знаете кои са зодиите на ергенките, моля ви, напишете ни ги в коментарите, да. Срамота, как може долу на визитката, то е по-важно от възрастта. По-скоро и час на раждане. След това идваме до Барбара. Барманката, маникюристка, какво беше другото? Каратистка, буркиня. Да. Това момиче ми дава вайб Айлин, ама малко по-различно от нея. Намахана е. Поред мен тази ще скочи на бой. Така ли? Да. Ще ги мята там. Особено с онази с сливата, кюстендилската, ще се смлатат. Усещам ги. Те и двете са от Кюстендил. Как и двете? Пише, че Барбара е от Кюстендил, ма живее в София. Значи няма как да не знае кралицата там. Ами не знам. Симпатична е на външен вид. Хубаво момиче. Много красиви очи има. Тя просто тези сини очи. Да. Активен образ ще бъде. Според мен тя ще е от тези манипулаторките, които подклаждат другите момичета. Според мен ще казва нещата право в куме в очи. Аз не я видях да бъде много директна всъщност. Оле, моето пиленци, диджейката, Тейчето. Това е Spirit Animal. Тя блесна в очите ми, разбирате ли? И буквално, и преносно. Да. Съжалява го това момиче, как не му бяха дали една салфетка да попият, беше плувнала цялата. Продукцията е виновна. Да, викнаха му на него гримьорката Васка 2 пъти, а на нея ние попиха малко с пудричка. Сега снимат там 3 сезона аз ти вече. казвам, като ти светнат тези прожектори, и то е вечер, представи си какво осветление трябва да имаш, за да ти изглежда картинката така. Колкото, и те много противоречиви коментари за нея, обаче това момиче Ники Минаш от България. Да, диджейка, актриса, тя е забавна, обаче много ми хареса, че умее да се самоиронизира, много е прозорлива. Когато той я слушаше на срещата и се смееше за някакви неща, тя го попита, ти ми се подиграваш сега на мой гръб. Тя се усеща, тя не е въобще глупава. Как и ще е според глупава? мен, да, и така много на ниво успя да издържи на онази кюстендилската, на виковете, на провокациите. Напомня ми на една моя съученичка. Така ли? Да, и симпатизирам и на тази. Да, ще я видим дали ще издържат нервите, защото ще има според мен сблъсък на характери. Още има, да. Така че ще видим дали ще удържи фронта. Много ми е интересно, тъй като те още от първия момент, в който се видяха, тръгнаха на контра. Ма тя тръгна се заяжда с нея. Всъщност тя и тея не остави... Ама не, вижте, тя с тази корона даваше на другите момичета. Не беше такава, аз съм тук кралицата, вие коленичайте и... Естествено, когато имаш самоирония... Да, тя точно това ми направи добро впечатление в нея, че не е някаква високомерна проста, която се е самозабравила. Тя го прави на шега, на майтап, едва ли не, това е inside joke. Сега малко се е изложи онова с тройките там, където тръгна да такова, но тя се усети. Тя се усети, обаче според мен го направи по-голямо, отколкото всъщност беше. Смисъл... Тя си го и повтори. По-добре това да го беше приглътнала. Не знам. Единственото, което не ми хареса, беше роклята. Освен роклята й. Роклята й въобще грима, не ми хареса. Там... Не е грима. Те я смениха по едно време. Да. Нещо направиха там. Не знам какво с едно светло червило беше... Под очите много хайлайтер. Не ми хареса. Самият цвят на роклята не ми хареса. Тя и самата рокля. Така, следващата. Васка ми е една от фаворитките. И на мен. Значи Васка ми е в топ 3. Аз ти казвам. Как си разкъса Ханцунга. Как се разкъса Ханцунга и остана по там рокля или какво беше? Тя беше с една къса рокля. С паети, мисля, че беше. Не знам, обаче много добро впечатление. Скромно момиче. Пак така възпитано, красиви очи, красива усмивка имаше. На мен много ми хареса и много плаха. Плаха. Ние чухме гласа след това. Аз очаквах така да води Извинявай, вечерта. Тя как да вземе думата? Трябва да се надвика с всички или ако има някакъв такт, няма да го направи. На мен ми харесва Васка. Тя ми е в топ 3. Аз ти казвам, тя ми е в топ 3. Ако успее да се отпусне малко и да покаже нещо от себе си, ако има и какво да покаже. Да. Защото имаше в предишните сезони такива, много ги харесах, много хубави, стеснителни, обаче си останаха стеснителни и накрая... Нищо не видяхме от тях. Горето 2 имаше една. Ако ти си ергена и трябва да помниш всичките 26 момичета,
тези, които правят нещо по-различно от останалите, беше ще бъдат запомнящи. смисъла да имат различни такива интересни влизания. Следващата, освен че ми прилича на Виктория Капитонска, ни помна... Добре, същата. Ние помна въобще визитката на това момиче. Ти помниш ли? Имаше момичета без визитки. Май тя беше от тях. Не я видяхме като активен персонаж първата вечер, но пък ще видим как ще се случат нещата. За нея наистина почти нищо не мога да кажа. По някой път скриват визитките на някои момичета и ги пускат в последствие в следващи епизоди. Те първите два минаха. Така, стигаме до Киара. Много е хубава. Хубаво момиче. Тук сега са ни наши приятели, приятелка на наши приятели. Тя малко е като инспекторка, няма да й казвам името. Илонка се казва. Тя е малко като типичен изследовател, който ще спечели Ергена и е гледала инстаграма на Киара, че не е качвала някакви снимки от 2 месеца в инстаграм, нещо такова и си мисли, че тя ще бъде победителката. Ти мислиш ли, че Киара ще бъде победителката? Стефи, аз от 2 месеца не съм качвал снимки в Инстаграм, но не съм победителката. Де да знам, не мисля, че ще е победителката. Аз не мисля, че ще е в топ 3. Не мисля. Много е хубава, обаче мисля, че няма да имат много общи теми за разговор. Аз мисля, че е малка за него. Да, мисля, че просто е малка. Мисля, че е малка за него и според мен няма да спечели, но ще видим. По втората партида жени, които им вкараха, така наречените дърти, дърти търти, мисля, че тя няма да е. Но хубава е. Може би ще я държат до края. Хубав край, защото просто е русогладно нема. Какво ще кажеш за Мартина? Според мен скоро ще отпадне. Много не си спомням визитката й, но си спомням изказванията и те не блестяха. Всъщност тя е инфлуенсър. Дай да минем на Шермин. Тя, според мен, е много колоритна личност. Да. Аз се обзалагам, че или е Зодия Овен, или е Зодия Лъв. Ами Шермин много шармантна. Между другото, тя 5 езика знае. Нали така? Какво да кажа за Шермин? Ами тя голям бюст изкара това момиче. Откъде? Тя няма нищо общо с реалността в България. И трудно ще успее да се впише тук. Малко ми напомня на моята фаворитка от предишния сезон, Зенгинера. Да. Обаче, по-ма кефише Зенгинера. Монито Зенгинера. Муци. Ама, какво? Тази Шермин... Интересно. Ами не ми харесаха лещите й, да ти кажа. Когато видя някой, според мен е с лещи. Този цвят на очи се получава само с ония пластмасовите лещи, дето си ги слагаш. Да. Аз не казвам, че са ефтини. Може да не са и ефтини, но не мисля, че има нещо ефтино по нея. Съдейки по размерите. Сега, визията й е много атрактивна, но според мен... Ще се пръсни в тази рокля. Ами оскъдна и беше роклята, извинявай. Тя постоянно си вдигаше това деколтето. Ще годи. Да, то ще преливаше. Ще видим. Идва следващата. Юардесата. Йоана Стюардесата. Много хубаво момиче. Тя прилича на... Йоана на Джеси Джей ми прилича. Малко да. На мен ми хареса... На мен ми хареса Йоана и... се надявам да я видя малко по-активен образ в цялото шоу и предаване, защото влезе според мен много убедително, но после на коктейла тя някъде се изгуби. Защото интелигентните хора, те изчакват да усетят обстановката, да чуят другите събеседници какви са и предпочитат да не... се натрапват много с присъствието си. И това го има, но в това предаване трябва да покажеш малко характер, иначе по начин, не става. По който да не изглеждаш като простак. И все пак да не се натрапваш. Много ми хареса на мен нейното послание към него. Когато се представи, тя излезе с съобщение като стюардеса, която подготвя пасажирите за полет, само че на нейните авиолинии. Въобще беше много креативна. Не знам дали е нейна идея или на продукцията. Тя ми е в топ 3, между другото. И на мен ми е в топ 3, обаче имам кофти усещането, че няма да оцелее. Имаше една такава миналата година, една висока такава, с някакви части се занимаваше. Мишито и вика на едно галено такова, дето е жал за нея. Тя е една висока мадама, готина, стройна, такава респектираща. Те обаче не я гледаха с респект, защото просто много си мълчи. Такива мълчаливи
Не става. И мисля, че с това приключиха първия транш. Те се надяваха само това да са. Обаче... Това беше толкова изкуствено и тиражирано. Какъв е този клаксон? Какви са тези цици? Големи. Уха! Добре, и започва втория транш. И според мен тези жени имат много повече шанс от младите момичета, защото просто са много опитни. Те успяват да го накарат да се... предразполагат го просто в разговора и го карат да се чувства у дома. Мъж. И го карат да се чувства мъж. Те му провокират мъжката енергия, защото използват своята женска. Освен това, Магдалена, която е първата от втория транш, тя получи розовата роза. На мен ми хареса от пръв Магдалена. Поглед. Да. На мен също много ми хареса. Много приятно излъчване. Някакси според мен разговора с нея върви с лекота. Не е като да се напъваш и да трябва да вадиш думите с чингел от устата. Много ми е приятна и според мен тя е една от топ фаворитките за спечелване на сърцето на Алек. Но според мен накрая няма да го спечели. Да. Защото персонажът е толкова добър, че накрая няма да я има тази тръпка, в която тя няма да го кара да... Мислиш, че е too good to be true? Да. Аз мисля, че тя има малко сценария на Елена, която накрая беше прекалено добра, за да е истина. И не провокираше в него тази тръпка, която според мен всеки един мъж иска жената да бъде плячка. Следващата дойде. Тази с коня. Всичко щеше да е прекрасно, ако коня не се беше изсрал точно отпред на това. Това беше любимия ми момент, когато коня се изтръцка. Да. По принцип им слагат едно отзад такова, на което се събира това, но на този не му бяха сложили. Евелина според мен е много грациозна жена, но според мен не си пасват. Не си пасват. Не, какво значи не е за тук? Просто не е за него. Не е за тук. Тук не става въпрос за възрастта. Разбиранията и зрелостта й са и в повече. Тук вече има вариант да я почувства повече като майка, отколкото като бъдеща жена. Добре, сега минаваме към Надежда. Коя беше? Която е също с изключителна женска енергия. На мен ми харесва начина, по който се движи, начина, по който говори. Харесва ми това, че е упорито момиче, жена, която искала да бъде свободна. Има някаква загадъчност, има нещо сякаш, което крие. Малко ми дава усещането за Марта. Не знам дали си спомняш Марта. Да. От един от сезоните, май беше първия сезон. Да. Че Марта беше по-разтропана, по-готина, Тази жена изглежда много плаха. По-свита е. По-свита е. И може би това ще му хареса до някаква степен, но ми беше странно, че не сподели още при първата среща, че тя има детенце от предишен... Не е искала да го стряска, тя после си каза в някакви Да, може би не е искала това да е първото нещо, но не знам той как би реагирал, когато го чуе при втора среща или по-нататък. Тепърва ще разберем със сигурност това. Тя няма да го скрие, тя няма и намерение да го крие, така или иначе. Но на мен ми е много симпатична. Много ми е симпатична. Може би с Магдалена, но това са може би жените, които биха избутали напред. Какво ще кажеш за следващата участничка? Аз не знам. Тези жени... Той е на 28 ли е този? Нещо такова. Алек. Той прилича малко на Каванчета Тлату. Имаше един турски актьор от Гюмюш Перла. Може. Не съм го гледала. Тази Виктория е много зла. Направо имам чувството, че щеше да им се качи на вратовете и да ги отхапе. Много такова едно агресивно поведение. Леко агресивна ми беше на мен. Не ми допада. На мен също не ми харесва такова поведение, но пък тя си го носи с името. Тя си е победителка явно в живота. И тя работи нещо в футбола, там БФС. Да. С мъже е свикнала в агресивна конкурентна среда. Да. Може би затова е такава и на принципа... Моя си взимам си го. Това, което го искам, отивам и просто си го взимам. Не мисля, че тук ще успее, но ще му е доста дълго неудобно да я отпрати. Аз не мисля, че тя ще продължи много напред. И аз не мисля така, но ще видим. Моника. Не. Тя е много свита. Аз нищо не помня от нейното сферата, като чух сферата. Според мен тя ще е от тези участнички, които няма да имат
силата много да се открият. Тя ще чака той да я заговаря, той да й предлага, той да я кани. И той да се бори за нея. И накрая ще си остане с чакането. Такива жени, между другото, в живота, те са страхотни, нали, като профил. Ерудирани, интелигентни, с опит, но чакат на готово да им се случи. Като принцеси малко в живота не е така. Спря камерата, но ние се върнахме в Ренесанса. Милена. Аз имам тук да кажа няколко важни неща за Милена, понеже видях много постове в социалните мрежи за нея, някакви подигравателни, усмиващи мемета и така нататък. Само искам да попитам всички тези, които се подиграваха, дали те могат да бъдат и да държат разговор с нейния бивш приятел, който разказваше за него, че бил гениален и са си говорили. Да. Искам да попитам те колко минути могат да издържат разговор с такъв интелигентен човек. Те по принцип хората, които са способни да се подиграват на база поведение и външен вид, нямат особено голям багаж в главите си. Мисля, че тя е объркала предаването. Определено не живее в този свят. И това просто не ми се иска да я наранят другите участнички вътре, защото някои от тях са с доста агресивни профили и в даден момент могат да започнат да й се подиграват и да има булинг. Миналата година имаше много грозен булинг от няколко момичета и ти се чувстваш все едно си в гимназията. Тази жена е преживяла достатъчно и не мисля, че го заслужава. Всъщност никой човек не го заслужава. Така че просто се надявам да има един фейрплей към нея. Не мисля, че е типажа за Алек. И аз. Не е това предаването, в което тя може да си намери половинката. Но пък изтискам палци да го направи. Ако не в предаването, в живота със сигурност, защото може би е много интересен човек, който знае много и може да те обогати, но стига да си на нейното усещане, на нейния маниер, на нейния вайб, да. Християна! Кюстендилската кралица. Кюстендил, нали? Да. Сливите от Кюстендил. Да. Много беше оригинално това да подари слива. Дали? И да го накара да я изяде на запознанството. И той я изяде. Той я изяде от любезности. Тази жена просто ще направи сезона. Да. Покъртителна е. Тя се беше наковала яко. Да, те май я изкараха от Не, те помолиха коктейла. малко да си вземе тайм-аут от питиетата. Не, виж, тя може да е много скандална. Аз мисля, че тя е изключително добра. Като човек, въпреки тази обвивка, която показа на това са защитни. Нали, след като приключа работа и стане 12, слагам екстеншъна, токчетата и не знам си какво още. Според мен това също е някакъв защитен механизъм или не знам, някакво алтер-его. Даже по-скоро алтер-его. На мен ми хареса нещо, което тя каза и тя е много наясно със себе си. Това, което беше във визитката е, че тя предпочита да е първа в селото, отколкото последна в града. Евала на такива хора, които си го признават това нещо и успяват да го приемат и да направят най-доброто от него. Сега, дали тя е направила най-доброто от него, това, че е психолог в училище и работи с деца, ме обнадеждава, че тя може би наистина е доста отворена и доста слушаща и възприемаща останалите. Визията ѝ е малко по-крещяща, но какво? Тя може би си е такава ексцентрична личност. Изглежда ми просто много натурална, ултранатурална. Ще видим докъде ще стигне в предаването. Според мен тя ще направи шоуто. Тя 100% ще направи шоуто. Моля ви, дръжте я до последно. Да. Силви, адвокатката. Тя е правистката. Да. Дето му подари собствен портрет. Защо подаряваш портрет, нали? Има Инстаграм. Той ще влезе и ще види снимките. Кой подарява портрет? Или отливка на нянките си? Имаше и такива. Да, имаше. Аз не мисля, че ще продължи дълго. И аз не мисля. Мисля, че имаше и миналия сезон една правистка, която не успя да се отпусне много-много. Много ми е грациозна, много ми е изискана, много ми е естетик.
Много хубава рокля имаше обаче. Имаше хубава рокля, да. Да. Естествена красота излъчва. Малко са такива тук, които са с естествени неща. Тази е естествено красиво момиче. Красива е. Сега за Мария. Тази съм я пропуснал. Може да съм бил до туалетна. Красиво момиче, ама нещо с тази Виктория си говориха, нещо съскаха там. Тази съм я пропуснал в тълпата. Според мен ще е напорист. Ще го иска. Те всичките са напористи. Криси. Тя милата имаше някакъв филм в главата, че е писала някакъв сценарий, пък ще го продава в чужбина и накрая като каза за една дет намира любовта. И си викам всеки втори филм на Холмарк или на тези от коледните, дето са любовните. Не знам, това момиче... Аз не забрави, знам, гримьорка беше. Не си спомняш. На един басейн се снима там визитката. И ти си била до туалетна тогава. Аз бях по едно време до туалетна. Да, тогава си пропуснала. Галабина. Следващата участничка, Галабина, тя отпадна. Не се случиха тази аз нещата. Не съм и пак съм бил до туалетната. Не, тази жена създава бизнеси и след това ги продава. Стартъпите, тя ли беше с... Мисля, че това беше тя. На мен ми харесваше като енергия, но според мен Алеки направи услуга. Той не е за нея. Той си е развил вече бизнеса човека, защо моята... Следващата е Кристина. Да, Кристина, да. Не я помня тази жена. Така ли? Тя е една грациозна, с една хубава рокля. Аз ти казах, че ние трябваше да ги коментираме след една седмица. След една седмица, да изгуба аз тренда тука. Тъмън щяха да изгонят първите статисти. Айде. Да не се плюнчим. Мими. Мадама много яка. Тя джаста праста. Дава ми вайб тази жена на комиците. Не знам, тази жена има страхотен глас и дикция, много артистична. И как си преправяше гласа да ги имитира, много ми е интересно. И двете се бяха събрали като дърти клюкарки. Готини. Много готини. Такива жени трябва да има, малко шоу да има в това предаване. Какво да ги гледам само как се мляскат, как се целуват и как ходят на някакви яхти и ядат. Жена. Готина е. И то това бяха. Това ли бяха? Това бяха, Оле. Така, според теб, коя ще спечели? Не мога да кажа кой ще спечели все още. Отбора на по-зрелите давам напред да мине тази Магдалена и другата Надежда, да. А от по-младите Валерия, Екатерина. Валерия със сигурност според мен също, но и Йоана. Макар че от тези двете сестрите Памела, много ми забавна ми изглежда тази жена. Първо ще видим и ще проследим шоуто. Пишете ни в коментарите кой според вас ще спечели Ергена 3. Вие на кого залагате? И с вас ще се видим следващата неделя. Благодарим ви, че ни слушахте и ни гледахте. Чао!